Не просто поредният апартамент, а имот, носещ собствен характер, стил и уют. Добре дошли в Моренико Президент! Високите тавани създават усещане за простор, а френските прозорци канят светлината да влезе в дома ви. Още един плюс е, че имате всички необходими магазини и ресторанти само на 1 минута от тук. Ако търсите съчетание между усещане за престиж, спокойствие и простор, току-що го открихте. Този апартамент е точно за вас.